Темото, което съм включил и може би ще тригърне много хора, но това е истината, е, че трябва количеството алкохол, опиати или който там взима някакви наркотици да се сведе до минимум. За наркотиците и опиатите абсолютно се изключват, но алкохола да се сведе до минимум. И да, в България е прието всеки да пие всяка вечер, на обед ракийката, да се напием събота и петък вечер, но това е едно от нещата, които най-много ти бърка в мозъка. Това видео го правя с цел, ако мога да помогна на някой от вас да излезне от дупката, да промени живота си и най-накрая да почне да живее като нормален и пълноценен човек, това би бил перфектният вариант. Но знам, че повечето от вас нищо няма да направят. Знам, че повечето от вас дори няма да се изгледали до тук клипа, но това няма никакво значение. Който иска да се промени, ще го направи. Дори без това видео. Но ако на някой информация тук му е полезна и може да вземе капка мотивация, много ще се радва. И отново казвам, при много хора съм го забелязал и смятам, че това е универсална истина. И има 3 неща в живота, които определят дали един ден е добър. Дали си тренирал или се движиш, дали си ял хубава храна и дали прекарваш време с близките си. А да,